Добре, за тебе хората разправят, че умрял преди 1000 години. Да ми говориш на ти, на колене! Добре, седни, фараоне. Че седна? Добре, сега може ли аз? Седни! Добре. За тебе хората разправят, че умрял преди 1000 години. Абе не ги слушай хората. Те разправят, че имам златна ноздра. А това са глупости. Не съм умрял. Само малко се изпотроших. Ама... И ти кажа... И ти кажа правилно е там, че гледам една картинка там. Погледни. Погледни като ти сочи фараона, бе! Погледни там. И ти кажа това, дето археолозите го мислеха за саркофаг, това си ми е гипсовото корито. Почеше гипса, че ме сърби. Ах, отдолу, петичката. Така. Кой сега е? Номер 1. Значи тия контузии са от самолета катастрофа, така? Какво? Тия контузии са от самолетна катастрофа, нали? На колене! Какво се ли гавиш тука? На колене! Не! Под нама един Тутанкамон! Камион! Тутанкамион! Шегувам се! Кой сега е? Номер! Си правим каквото си искам! Добре, окей. Разбира се, че контузиите са ми от авиоинцидент. Да. Не си бъркай в очите. Добре. Аз много обичам да летя с самолети. Какви? Бели. Големи. Даже тия самолети Ту-134 са ги кръстили на мен. Що е? Как така? На колене! Добре, как са ги кръстили на тебе? Пуши гипса! Добре. Тя... Ами, от Тутанкамон! Да. Ах, че си чупих ръката! А 134, защото толкова път съм падал с него. Искаш да кажеш, че вие египтяните сте летяли често с самолети, така ли? Не, ние египтяните, аз египтянина. Да, добре. Естествено. Стига вече сте писали, че в Египет имало мумии. А кой е мало? Това са най-обикновени пасажери, дето са заплели в парашутите. А пирамидите какво са тогава? И ако искаш ми се обадиш, си имам телефон секретар, че ти вика ту-ту. Демек с Тутанкамон ще говориш. А пирамидите какво са тогава, пирамидите? Пирамидите, това са летища, Славчо! Някой археолог, като намери съкровище в пирамидата, да знае, че е ударил фришопа. А има ли някакъв интересен случай с древните египетски авиолини? Нема. Бихте ли разказали? Няма да ти разкажа. Си правиш каквото си искам. Естествено, че има. Имам. Бех ходил да търсим изчезли. Това бе? На колене! Долу! Робе! Добре, разкажи сега за какво си ходил да търсиш. Ще разкажем, че правим каквото си искам. Добре, разбрах. Номер 1. Добре, това го разбрах сега. Бях ходил да търся изчезналия кивот от птичи поглед. Накрая кацнахме в Кайро, взех си куфар от багажето, гледай ме в очите и се прибрах вкъщи. Майите нефертите с големите пити ме посреща от вратата и вика: знаеш какво ми вика? Какво? Дай тутка, каквото имаш за брани. На колене! Ма тя на Галено ви вика тутка. Тутка, защото е голяма! Да, и аз Душа! Да, разбрах. И какво вика? И какво стана? Вика, отвори ми багажа. Ужас! Отвори ти багажа? Ужас! Така ми вика. Ужас! Какво имаше вътре в багажа? Куфърът беше пълен с кожени бичове, Славчо! Като ме моите нефертити и ми вика: мръсник, тутка, такава стутка, извратеняк, ще ходиш да ми мърсуваш. Какви си тия кожени бичове? Аз викам: спокойно, бе, жена. Станала е грешка на летището. Това е куфара на Индиана Джонс. Уважаеми... Сега ще ви кажа една кратка новина. Уважаеми зрители,
има една конкурсна мъдрост, че човек е добре да репетира, идва петък и Слави си казва тежката дума. В понеделник аз поставих на кандидати за народен артист задача да имитират популярни личности. Вижте как се подготвят.